Чувате ли това? Това е сърцето на Кърка. Почти 13 000 сърца. Ние предлагаме продукти с най-високо качество, помагайки на повече от 100 милиона души в над 70 страни по света. Да, ние правим живота по-добър и смятаме, че това е страхотно. Ние дължим успеха на нашата работа на знанието и иновациите, разнообразие и сътрудничество. И не на последно място добрите взаимоотношения. Ние насърчаваме образованието и развитието. Ние насърчаваме здравословният баланс между работата и личния живот. Винаги признаваме и награждаваме добрата работа и резултати. Интригуващо, нали? Наистина е. Създавайте с нас в международна среда, в най-съвременни лаборатории за изследване и развитие и производствени мощности. Тук, тук или тук. Или на място, посещавайки нашите клиенти. Присъединете се към нас и помогнете на хората по целия свят. Живейте здравословно!